И здравейте, потребители на YouTube, аз съм PolTexDon, написал с меня KratosBG и днес продължаваме Survival On. Аз ще намаля първо опциите Shows, Music Sounds на 6 и това на 5. Блоковете на 9. Players на 50. Това не знам какво е всъщност. Мастер волюма. Ето така. Я же даже микрофон не так Така. И продължаваме. Намислил съм си да започнем фермичка. Пазим се да правя водните ти първо за растението, нали така? Да, бе, дошко ще правя. Малко бъгла е. Чакай, искам малко да се свиля това. Видеосетинг, не видеосетинг сме. Мастер волюма да го дигна малко. Блокс. Е така на 30. Плеер, сега не знам каквото. Ето. Бяхме там в печката. Знаете къде са? Да че аз взема ходят. Така. Вече ще ни трябва торче, бе. Ще ни трябват. Толкова може би ще достатъчно. Аз мисля, колко за какво ще правим такова. Ферми. Ами, за всичко, което имаме. Ала! Направих мега простията, направих 8 трапдора. Не, обърках. Обърках, трябваше да направя клечки, аз се обърках. Fuck me. Нищо. Чай, аз имам тук някакви честа, някакви фенсове има. Освен ако не си ги взем. Да, нищо аз ще направя. Упадне тук. Да би шалва. Добре, че от 30 бастика би трябвало да стигнат. Фермица, може би ще животните. Тъй, фермичката за... Имам доста добра идея. Какво трябваше да правим? Правиш фермичка, и аз правя фермичка. Ама ти май за животни правиш. Всъщност трябва вода. Чакай да не са някакъв. Тук е аз мисля да събера малко такова. Вода. Ще направим кофе и ще събера вода. На мене ми трябва вода. Дай ми вода. Ама ти за какво правиш ферма? На тебе за какво ти водата? Правим за фермата вода. Ще ни забива френ дропа много да не се. Чай, да, хвърли ми кофата да взема. Хвърли кофата, аз ще я взема. Брати. Първо ще сложа на моята фермичка. Едната ще е фермичка за картофи. Нали, дет взех. Ама не... Е, тук ще... Не, всъщност е тук ще...
Ай, бързо. Иди ти скул, солку. Сега ще ли да спим, след на сутринта ще ги посъдим работите. А брат, изобщо не се чуваш нещо. Какво викаш? Почти не се чуваш. Добре. Можеш да отговоря тихо. Да, отида. Просто. Ай, бързо отивам да спим. Лягай. Где? Гледай. Ай. Аз ще засия картофите сега. Някакъв вид дърва се слепа чура. Аз засявам картофите, взими да засееш ти житото. Окей, значи... Там дай кофата. Аз съм ти сложил. Аз съм ти сложил такова. Чай за малко ще ги взема за днес. Съм направя. Ай, тук съм. За кой си стъпка тук е? Не давай мене. Не, хич. Опа, не че да скочить. Айде да си другите работи. О, мога защо имам ще... А, да, нали убирахме такова. Свидове. Айде да си я свица. Свида. Конечно, трябва много повече. Готово? След като тронахме двамата по едно и също време натиснахме вратата. Те ми трябват огради. Те ще направя огради, после ще те за дърво. Добре. Малката ни барака добре сяка за начало. Каква е задната ферма? Какво? Каква е тая тук задната ферма? Не знам. Направо с някакво ново ограждение, което... Да, бе, той е за животни. Чакай тук, но... Сега ще сложа такова фенсгейтове. Някакво фенсгейт. Де ми стигнат. Направя някакво фенсгейта. Един фенсгейт. Ай, да е още. Дали 3 часа за да сега ще... Абе, за какво? Още... За животни. 3 фенсгейта. Не, 4. Да, толкова 3. Точно не стигнаха, брат. Трябва ми 3 фенсгейта още. Ти, точно? Ти се брат. Колко? Окей, аз мисля, кой да взема първо? Ние не сме копали, айде ти да копам, бе. Абе, има време да копаме сега. Окей, аз ще да копам. Не защото, айде ти копай ще нещо. А сега да чакай, има двамата да почнем.
Чакай бе, човек, дай да сложа само фен. Аз само да запомням да знам къде е. Абе, защо пак си го такова тук, бе? Добре, аз ще взема кирка да си направя. Да. А, добре. Чакай, мале момче. Гледай напред малко торче, бе. Добре. Ай, готов съм. От другата страна. Къде да се щупи? Аз съм тук. Да. Тук да направим бренч майнинг. Искаш ли? Ай. Ай, тук почваме, тук. Тя сложа торч. А ти? Да го оголемим мястото малко, давай. Трябва да си направя лопата. Аз имам малка обаче. Ай, сега също кирката. Чуви ми се кирката, обаче аз го бях предвидил и си взех workbench. Ой, дръп ми се да го сложа, бе. А да върваш ли, бе? Да. Казах, предвидил го. Я не съм забравил да си взема още такова. Ще кажа, Спре епизода си. Пак съм тук. О, бая си изкопал. Намери ли желязо? Не. Да, точно е така. А? Я ми дай малко толкова, човек. Значи 10 ти дам. Значи 10. Владе, няма време да чака. О, желязо. Аз намерих вече желязо. Тя спре епизода, че пак нещо ме вика.